Здравейте! Аз съм Клод 2000. Това е моят сервер, понеже съм включил в американски сайт и за това не става. Сървъра нали, има някои плагини, обаче искам да го рекламираме. Първо къде ще отидем, ще бъде ето тук. Ела. Или направо на Lark Network. Ела, аз ще телепортвам мен. Това е Йосиф. Ами, кажи на хората, т.е. какво представлява Недъра. Портала съм го направила, който е голям. Това е ще ви покажем, ще бъде Lark. Йосиф ще те телепортирам до мене. Добре, телепортираш до мене, това е Lark PvP клетката. Да, сега. Сега ще телепортирам тук не го е виждал никой от сървъра, освен допичени приятели, които съм глопнал, до разработването на новия спаун, който дори Йосиф не го е виждал. Така, Йосифе, разведи ги, това е новия спаун, който ще бъде. Българското знаме, тези тападът са го махнали. Сега искам да ви покажа нещо. Йосиф, последвай му. Което го направих аз с мои приятели. Ето го тук, аз ще телепортирам. Това е PvP дупката, която е измислена от мене и сега ще се телепортирам. Не! Добре. Само, че има и много да, и аз сега ще телепортирам до мене, след говоря, да покажа. Но обаче има и скрити уловки. Обаче ето това е уловка, която като стъпиш и ти забива стрели. Ето това. Така, след това искам да... Време е да ви покажем скритата стаичка. Ще го телепортирам до мен, ако успееш. Тук нали стъпваш, влез в стаята. Тук. Влизаш. Сега ще хилна. Нали, кажи на хората колко човека има, натисни таб. 10 човека играят в момента. Ела насам. Йосиф. Така, сега ще ви телепортирам додолу. Ще те телепортирам. Значи ще ти дам легендарка. Йосиф е пред мен и ще ви покажем тайната стая. Изяж тази изяж.
Йосиф, сега, това е тайната стая, влез вътре, мини през лавата. Мини пред нея е тука, мини през ето е тунел. И това е тайна стая. И стигате до тайна стая, която тук може да се изсушите. И следващото е едно от любимите ми на PvP дупите. Ще се телепортирам до мене. И това, тук има нещо, което са написали моите приятели. Надолу е мелето. Нека да слезнем надолу. И тук това е наистина като за мелето. Няма изход. След това ще ви покажем Warp Agile. Нека да отидем там. Добре, телепортира към ивента. Да, джимпа ще го направим по-след. Сега Warp. Сега ще тъпа... Няма се помогна преди. Опа. Така, Йосиф, нека да я представим Warp PvP. Тук имате Heal, имате и Repair Hand. Снимат ли? Така. Така, Йосиф последва има. Сега, ето това тук е друга, която не е толкова развита. Може да скочиш и ще оцелиш водата. Ела покажи на хората. Ето тук, скочи и ето тук. Аз се телепортирах, скочи. И скачате. Така, и след това последния Money Day се качвай. Влизате в тая стая. Не бе! Така, и това стигате до тук, което също е замилението. Да го бия. Сега ще хилна. Не го бия. Нещо, което ще ви покажем, ще бъде, кое да ви бъде, чекайте, кои ларпове сме в ларп евент. Сега ще телепортирам. Така, това е евента, която искам да ви покажа и машината, която много ми интригува. Значи качвам се горе и машината обаче се е изпразнила. Става и сайта ми. Ето сега ще ви покажа. По принцип съм я правила за ето. Ето слагам я и тя автоматично почва да бие долу XP, става и настрани и навсякъде. Следващия ларп, който ще ви покажа, ще бъде Warp End. Емата. Още не е разработен, но портала ми е един от любимия. Така, телепортирахте. Ето този портал води при енда. Ето лава. И да, нека да скочим. А той пристигна тук и след това... Сега ще отидем на Warp End. Сега, което сега ще телепортирам, това е най-новия ни Warp End PvP. Сега. И обаче скачате и зад топа умря. Добре, телепортирахте. И зад линията е PvP, но сега не съм го включил. Така, това са скопирани, горе имате Ender Chest. Следващото, което е Warp Shop. Така, тук може да купувате и такива ти не ги купувай.